Днес се започна пресконференция по проект CNET, който е финансиран от първата програма на инструменти за предприсъединителна помощ България и Македония 2007-2013. Значи, ние го разработихме още през 2009 година. През 2011 година беше одобрен и се сключи договор за изпълнението. До 19 май 2013 година приключва проекта. В рамките на проекта бяха интервенирани 6 училища, от които 4 в Македония и 2 в България. Бяха построени асансьори на 5 училища, а едно в Македония беше допълнително обзаведена специална стая за деца с специални образователни потребности. 32 учители, 16 в България и Македония минаха курс за обучение за работа с деца с специални образователни потребности. Съответно беше проведена публична кампания за това. Бяха монтирани 2 асансьора в първо и второ основно, в второ и трето основно училище, град Гоце Делчев. И накратко това са резултатите. 6 общини от 2-3 на границата, 6 училища. Знаете, че в нашия град участват 2 от училищата. Това са второ основно училище Гоце Делчев и трето основно училище Братя Мелодилови. Смятам, че така решихме един важен въпрос за двете училища, в което деца, които имат проблеми, ученици, които имат проблеми, могат спокойно да влизат в двете училища. Малко са училища в страната, които имат такава възможност. Съответно, ние проект се реализира на територията на общини в Република Македония. Надявам дека по понатамошния период ќе продължи успешната, јас би можела да кажа, солидна соработка помеѓу Община Гоце Делчев со градоначалникот господинот Владимир Москов и неговиот тим и Центарот за развој на Источниот Балкански регион. Оваа година поднесовме и некои други проекти. Очекуваме или се надеваме дека барем некои од нив ќе ги спечелиме и ќе продолжи нашата соработка и во наредниот период. Ви благодарам на вниманието и посакуваме ви денес пријатно да се чувствувате.